половин век при изкопни работи в индустриалната зона край Варна случайно е разкрит неолитен некропол, чието значение за праисторията е изключително не само по отношение на България, но и за историята на Европа и целия свят. Находките, количеството и видовете погребения във Варненския енеолитен некропол дават основание да приемем, че в района на Варненските езера се е зародила първата европейска цивилизация. Количеството злато, намерено при разкопките, надвишава като брой и общо тегло всичкото праисторическо злато от същата епоха, открито навсякъде по света. При разкопаването на около 2/3 от некропола са разкрити повече от 300 погребения. Всичките се отнасят към късната каменно-медна епоха, между 4600 и 4300 години преди Христа. При дългогодишните археологически проучвания са намерени над 20 000 предмета, изработени от миди, черупки, камък и метал. Особено впечатляващи са находките от злато с обща тежест от близо 6 кг. Първото технологично обработено злато в света. През 5-то хилядолетие преди Христа човешкото общество започва да се разделя на различни групи. Такива, които упражняват власт над останалите и такива, които се занимават с различни занятия, с земеделие и животновътство. Всъщност това е най-важното и това е най-ценното и най-значимото във Варненския некропол е, че той бележи и показва и илюстрира най-ранните фази за появата на социално разслоение в човешкото общество и появата на механизмите на властта. Макар че Иван Иванов се води от самото начало формално заместник ръководител на Михаил Лазаров, още от първия ден той е човек, който ръководи всичките проучвания. Той е този, който организира работата, организира всичките дейности, осъществява взаимодействието с управлението на затвора, с общината, с местните партийни власти. И всъщност през 1974 година, когато той спечелва конкурс за научен сътрудник, тогава нататък той вече официално е ръководител на тези проучвания. Всъщност целият живот на Иван беше свързан с проучването на този некропол, обработката на материалите, популяризирането му както в България, така и в чужбина с организацията на много разкопки. И всъщност може да се каже, че некрополът си е дело на неговия живот. Учените наричат загадъчния народ, живял преди повече от 6 хилядолетия край бреговете на днешната българска морска столица, култура Варна. Този термин, както и историята зад него, не е случайност. Географското разположение и климатът на Варненския залив са извънредно удобни за заселването на човека. През различни епохи тук има дълбок морски залив, ниски плата, благоприятни условия за развитието на земеделие и скотовътство. Поречията на реките в тази част на Черно море са не просто привлекателен район за заселване, но и служат като пътища за проникване към вътрешността на Балканския полуостров. Богати на дървен материал, дивеч, места за отглеждане на животни и подходящи за култивиране земи, тази част на Черно море се оказва не просто воден басейн и източник на препитание, но и люлка на една от първите култури, които могат да бъдат наречени цивилизации. Още от старокаменната епоха, преди повече от 100 000 години, районът е предпочитан от първобитните хора. Той остава заселен и през среднокаменната епоха, когато се наблюдава усъвършенстване на уредията на труда, ползвани от първите човешки поселения. През новокаменната епоха се развива отглеждането на множество земеделски култури и домашни животни, строителството на жилища от дърво и глина,
и за силен стопански обмен. Истинският подем на обществата във Варненско започва през каменно-медната епоха. С опознаването на металургията, производството на злато и мед, засилването на търговските контакти със съседните земи по суша и море. Бурното развитие е засвидетелствано най-добре в находките от Варненския енеолитен некропол. Този дълъг път, който ние сме извървяли, за да стигнем до тук, тръгва от обществото, оставило ни Варненския некропол. Именно това е целта на конференцията, която е организирана през 1976 година тук във Варна, да бъдат показани на научната общественост в целия свят резултатите от проучването на некропола и най-вече самите учени да се убедят, че това не е някаква вестникарска сензация, а става въпрос за действително сериозен паметник, който преобръща из основи представата за праисторическото общество. Всички единодушно признават, че то нещата са така, както са обявени от проучвателите на некропола, и от тогава няма никакво съмнение за значението на този паметник. Той влиза във всичките ученици по археология в целия свят и до момента това е най-известният археологически паметник от територията на България. Бих казал, че той е най-значим изобщо за вижданията за праисторията, тъй като неговото откриване дава огромен тласък на праисторическите проучвания не само на Балканите, но изобщо в Южна Европа и съседните територии, Мала Азия, Анатолия и Егейския свят. Днес археолозите са единодушни, че жителите на култура Варна са притежавали отлични морски връзки, търговски контакти и организация, която им е позволявала да живеят охолно, да изграждат връзки със съседите, да изградят общество, за което може да се съди, че е сред първите оформени човешки цивилизации в световен мащаб. Без съмнение, това е най-голямата и най-значима колекция праисторически златни изделия в света. Намерените златни предмети надхвърлят 3000 броя. Изградената сложна система на обществени взаимоотношения сред жителите на култура Варна подсказва, че златото е употребявано за демонстрация на социалния статус и личното положение на индивида. В намерените гробове има реални и символични погребения. В символичните отсъстват човешки кости или скелет. В три от гробовете са открити оформени глинени модели на човешки глави, богато украсени с златни елементи. Пищните дарове се срещат само в малка част от разкритите погребения. Това подсказва зараждането на социалното разслоение, което ще изиграе роля на определящ механизъм за възникването на различните социални прослойки, разделени от силата на властта върху другите членове на обществото и значимостта на ролята в социално-икономическите контакти. Някои от формите на златните, медните и останалите предмети от Варненския енеолитен некропол не са уникати. Подобна украса се среща и на други места по света. Находките не са сложни като изработка, съдържат елегантни геометрични фигури и прости елементи. Правят впечатление силно стилизираните антропоморфни фигурки, създадени от глина, кост и злато. Фините черти, изобразяващи стилизирани човешки изображения, свастики, геометрични орнаменти и детайли, изненадват със своята прецизност, качество и майсторство на изработката. Успоредно с масивните гривни и тежки гердани се появяват и дискретни апликации с тежина от половин грам и дебелина до десета от милиметъра. Чистотата на обработеното злато е 22-23 карата.
Вече казахме, че всичките археолози признават значимостта на този некропол за развитието на човешката общност. Но има един детайл, който е изключително важен за това признаване. Освен неравномерното разпределение на предмети в гробовете, в някои, всъщност в най-богатите гробове, са открити скиптри. Скиптъра всъщност в този случай представлява бойна брадва, най-често направена от камък, в някои случаи от мед, чиято дръжка в богатите гробове е облицована с златни тръбички. И именно този факт и особено намирането на гроб номер 43, в който най-вероятно е погребан един от вождовете на тази общност, който освен голямото количество златни украшения, които са обшити по неговата дреха, гривни, които той носи на ръцете си, голямо количество оръжие, носи в дясната си ръка и скиптър. Именно такава брадва, чиято дръжка е обкована с злато. Намирането на тези скиптри вече се приема като едно необоримо доказателство за наличието на върховна власт, която е упражнявал индивида, който е притежавал този скиптър. Скиптъра и до момента продължава да е символ на власт във всичките монархии, които съществуват в целия свят. Така че комбинацията на скиптри и огромно количество медни и златни предмети, концентрирани в много малък брой гробове, ясно показват картината на едно, както го наричат англичаните, комплексно общество. Общество, в което има управляващи и управлявани. Без никакво съмнение може да се твърди, че съкровищата от Варненския енеолитен некропол са първото и най-голямо разкрито досега технологично обработено злато в света. Не е пресилено да се каже, че важността на находките е далеч от път намереното количество от благородния метал. Заедно със съседните развиващи се успоредно общества, като тези от Доран Кулак и Девния, хората създали изумителните златни предмети, са били една от най-значимите праисторически култури в световен мащаб. Бъдещите проучвания вероятно ще разкрият още от тайните на древните хора, които да допълнят знанието за загадъчната култура Варна и нейните таинствени обитатели.